Днешният празничен концерт се осъществи с любезното съдействие на нашия домакин, драматично-куклен театър Константин Величков. Подкрепа ни оказаха и господин Александър Тафраджиев, управител на фирма Бригада ЕООД, господин Георги Иванов, управител на Евастрой ЕООД, госпожа Десислава Русекова, госпожа Теодора Хаджипенчева, актьорът Симеон Владов, тон режисьорът Атанас Комсийски, художничката Елеонора Хаджиниколова, държавният шампион по колоездене Васил Попов. Поздравителни адреси получихме от детска градина Снежанка, детска градина Дъга, начално училище Никола Фурнаджиев, начално училище Кирил и Методи, начално училище Отец Паисий, начално училище Георги Сава Раковски, първо основно училище Свети Климент Охридски, основно училище Христо Ботев, основно училище Свети Кирил и Методий, основно училище професор Иван Батаклиев, средно училище Георги Бергов, средно училище Георги Бенковски, спортно училище град Пазарджик, езикова гимназия Бертолд Брехт, професионална математическа гимназия Константин Величков, професионална гимназия по икономика и мениджмънт,